Olha, olha, olha. Тебе я прибрала? Да. Ой, ой. Можете безумие. Хотите с ним, мама? Хотя. Скажи, здрасте. И я кажи, здрасти, права съм, здрасти. Гни мене. Права, ма не съвсем. Как се подсмихва, ей. Ей, Боба. Пиян Морков. Бобона. Пиян Морков. Бубонке. Мужана. Здрасти. Здрасти, Боба. Здрасти, Боба. А. Ей. Ей, сладурке. Каковатим. Ей. Дай да ти изям бузите. Дай да ти изям бузите. Дай да изям бузите. Ей, какие сладкие бузи, бе. Ей, мушонки. Малък бомбарек. Бомбарете. Ей. Кой се прозя? Отекчава милита. Отекчава ме, чак се прозяваш. Боже. Обаче не ги свирате, иска Иска да стои права, не? Тя иска да е права, да. Не иска да сяда. Ей, Вижте. ей, Буба. Голямо подскачане, гледай коста. Гледай коста. Уха. Ами, мама, измори се вече. 5 минути седиш право. Надо да видим, Буба. Хайде отблизо да те покажем кой си дунда. Ей, дундеса. Дундеске. Марая. Ей, бубулечка малка. Бъдя, хубавите бузите. Хайде да покажем. Ей, боже. Ех, това дете, бе. Бубана. Пак си пържалка ми. Къде ще ходиш? Пак ли искаш да ставаш? Иска да става. Кой стана голям? Кой стана голям? Кой порасна? Боже. Не може да се държи, иска да става. Ме хаде. Че може да сяда още, миша. Виждаме. Пиян Морков. Пиян Морков. Ей, боже. Рече, чакай мама да те пуша. Да пушиш? Изядахме да гледам. Гледам навънка сега, виж. Свети отвънка, виж как гледа. Ще тичка по новия асфалт. Ей! Ами да. Ще тичкаш ли мама по новия асфалт? Бъдя. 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 Бе, ти не вземеш кай бе. Не го проблем. Как се клати? Кой се клати? Я да видя аз. Малка паламница. Ей, дребусечке моя. Се проблем. Малка попона. Дребусече. Пусни една от тия тънки усмивки. Добре, хайде, другия път. Другия път усмивките. Пропяхме. И голяма ще порасне. Се проблем. Що така са клати? Не знам, голямо клатене му фърля. Какво става? Шмакалц. Иска да стигне на място. В принцип до шмакалца и това място спира вкъщи. Тъй. И какво става? Сама спре люк. Боже. Няма празно. Няма празно.